Важно е да започнеш нещо, но също толкова важно е да го довършиш. Така смята кметът на село Студена Валери Спасов и след 2 мандата дава заявка за ново участие в изборите. Сред най-важните неща, които е успял да свърши през този труден мандат в условия на криза, Валери Спасов смята ремонта на 3 км от главния път, който свързва селото с общинския център Перник. Имам уверението на госпожа Янакиева, ако естествено ни изберат за следващия мандат, още ноември месец времето позволява ли да може да се работи и да го направим до центъра на селото. През последните 4 години продължава до изграждането на канализацията в селото, подравняването и насипването на улици, изграждането на тротуари. Студена стана още по-красива, по-зелена. Децата имат нова модерна детска площадка, изградена със съдействието на Shell България. Беше направена една площадка за озеленена пред пощата, сцена, срещу мен аптеката, маршрутна линия за София. Валери Спасов особено се гордее с това, че е запазил училището в селото. Училището, защото едно село без училище е с затихващи функции. А за да бъде още по-забавно на децата и младите хора тук, той настоял да бъде възстановен футболният отбор. Сега, освен основния състав, има и детски, а мачовете на стадиона предизвикват истински интерес. Успяхме да изкарахме децата пред компютрите и кафетата. Значи на един матч или тренировка се събират около 30-40 деца. За следващия си мандат Валери Спасов си поставя амбициозни цели. Знае си опита и силите и смята, че са реално осъществими. Това е довършване на пътя, общинския път и най-вече алтернативно водоснабдяване на Студена, защото не може ние язовира да ни е над главите, а да нямаме вода по-високите, особено по-високите махали. За това проектът е готов, само остава да намерим финансирането. Предстои и до изграждането на канализация на улиците, където все още няма. Да бъде продължен колектора за отпадъчните води, който е до началото, изграден до началото на селото. И основно да почнем да благоустрояваме улиците. Улиците, поне ако не може да ги асфалтираме, да бъде подсушени и наслани с скална маска.